По-тихо. Обичаш. Здравейте, дами и господа. Днес при мен е Ивайло. Най-добрият ми приятел. Ще снимаме видео в YouTube на Фреди едно хака. Хака е много готин. Ще се състезаваме кой ще мине всички нощи най-бързо. Ади, днес няма да правим така. Просто си играем двамата и така. Ади, не гейм ли пускаш? Да. Добре, Фреди това влезе. Омага. Така, Чакай малко. Аз ще го преместя тук, да знаеш. така. Включи си това камерите да видят хората. Вижте, ето тук може да се видите къде са чудовищата, къде ходят. И аз Ето мамене, както виждате. Работите. Да, ние играем на една игра Фреди в истинския живот и... Не. Хайде да отварям, да. Спали ви толкова? Не. Да отворих на точичка. Алекс май обожава Фокси. Много. Аз святкам на... Не знам защо. Аз не сладкам между другото. Хаби си батерия. Бе, виж бе, той само на 100 забрави или това е хак? Опа, данка. При мен още никой не е избра. Не, ние същи сме. Ние не се състезаваме. Да, де. Хора, само да ви кажем, че щом с хака, освен да виждате роботите, те много бързо се махат. Да. Малко бързичко когато няма хак, малко не мога да затваряш по 100 минути, те ги отварят. Такива неща, защото... Да, без хак, ако ти минат 100 минути, се отварят вратите и почва една мелодия. Тън, и ще изскочи Фреди. Не, това е Фреди. Да, бе. Не, той не ти скача, той ти губи енергията, после пред тебе юзат и цята плаш. Мене 2 часа. Няма да играм, няма да се спрям. Да, бе. При теб кой избяга? При мен никой. Според мен хора на 6-та камера е Голдън Фреди, защото Бъни го избяга. Тогава кухнята няма ли камера? На мен още никой не му се е махнал, обаче на Алекс да. Така някой идва ли? Не. Ама да сяде. Не отваряй! Спокойно, никой не ми е мръднал още. Ти мръдна те са. Ще ми е мръднал. Аз съм 3 часа. 2 часа. Хора, ако питате, той играе на телефона, ние сме в... Как се казваше? Таблета. В таблета, да. Абонирайте се за мен и Алекс. Ако искате, качете линк в описанието, ще го има долу. Да, и... Ще ви напиша как да си теглите играта. Ето го, чика и при мен вижда... Опа, чика. При мен е чика. Не, при мен. Виж го с някаква физиономия. При мен е останал само Фреди. При мен е Бъни и Фреди. О, не, и на мен при Фреди. Виж, При мен е още, че... Мен и Фреди... Тъпото е, виж, на първа нощ Алекс, виж, мене Фреди ма гледа. Виж, при тебе гледа ли та? Не. Мене ма гледа. Да? Ужас. Виж. Ужас. Мен ме са... Ама и Фреди го... Омага. Това Чико ли беше или Чика? Чуко. Така. Прилича спринтрап. Да, майче спринта. Мали. Хора, Алекс ми каза, по мен 4, хора, Алекс ми каза, че зад завесите не се крие само Фокси, а и... Правим видео в YouTube, момчета, ще участвате ли? Що? Не съм аз. Правим видео в YouTube. Що? Сама се отвори. Не, да няма. Голяма ти само. Да, правим видео в YouTube. Правим видео. На Фреди. Хайде. Ко? Да, Леново. Али сега ни пречи да правим видео, ама. Искате малко мора да гледаш. Така, хора, ще продължаваме да играем, защото приятелите са пълни здържачи, особено път приятеля ни Алекс, който маха
бъде изложен в интернет. О, на мен Фокси ми се е подал. На теб, при тебе? Минали. Да. Аз съм 5. Много. Вече... Втора нощ сме. Аз съм... сега почвам това. Така, втора нощ. Абонирайте за Алекс и дано да ви хареса видеото. После ще го гледаме ли в YouTube? Ти ще го гледаш. Какво ще е заглавието? Сашо Колев. Сашо Колев. Не съм отворил камерата и чека ме е избагала. Опа! Запри. Тебе бъни. О, ма на тебе който... О, не, боже, на тебе че... Виж го! Та зала не беше ли за стари хора? Ако питате при Фокси, включи Фокси, при Фокси освен него се крие при него мангал. Не, мангала са крив кухня. Така. Продължаваме. Тази видео в YouTube. Така. Бъни е близо до мен. Така. Така е жесток. При тебе Фреди само няма, но и при мен ще има. Вижте го, че по това кефче манера в много. Нали знаеш, че мангал в Фреди... Нали знаеш, че мангал в Фреди 1 няма пусти? Не има. Толкова години. Тя във Фреди 2 най-разкъсана. Па може и да грешим, и ако грешим, ми кажете. 20. Пак е. Не, чакай. О-о! Хайде. При мен е бъни, както да се пълна. Мангалче, набери се друга кралупа. И при мен още не се е махнил. Питай, че зяпа как някой теле. Не чувам. На мен се махна. Не чувам. Само Фреди е при мен, Тричи са е при мен и при Алекс е 3. Ние не се състезаваме, ако питате. Но не знам, нещо се бъгна тук. Мангал ли мърда там в кухнята?